И здравейте хора, аз съм Веспринт. До преди малко валя и сега този клип ми е четвърти. Не знам защо не правя нищо. Ще правя... Не знам какво точно ще правя. Ако се чудите, това ми е за първи път. Мамо, добре, за мънишко спрях, защото мама нещо ме викаше. Добре, сега аз не разбирам още какво трябва да се направи за страниците. Ще снимам клипове на игри. Най-главно на... Не знам, ще ми купуват Xbox 360. Аз до сега не знам кой ми е гледал страницата, ама трябва да кажа на някой. Тук сега гледам някакъв филм, какъв аз не знам. Аз тук сега трябва да кажа, пишете в коментарите дали искате да направя, защото мен ще ми купуват, както казах, Xbox 360 и ми напишете на коя игра да играя, да снимам клип по-скоро. Аз сега снимам от камерата на таблета ми, защото не знам какви приложения. Един мой приятел има YouTube страница, има такова приложение. Като ходя на село, ще го питам как се казва това приложение и да си го инсталирам. Той, ако се интересувате, той как се казва YouTube страницата му, казва се Ghetto 222. Тук сега сме, ако не виждате, в хола. Ще снимам и къщата. Сега, не знам дали казах, забравих. Допреди малко яко гърмя и валя и аз излизах навънка с колелото и с бутушите ми да вървя из гьоловете. Сега не знам какво ще правя, но в другите ми клипове правя се някакви не правя нищо, само говоря. Ама ако се чудите защо е така, сега аз хода по коридора, не знам защо. Айде де! Опа, изгоря някоя лампа изгоряла. Ето сега съм в моята стая. Ще направя... Мен ще купуват за рождения ден Xbox 360. Пишете в коментарите, ако изобщо някой гледа това, пишете в коментарите какви игри искате да снимам. За какви игри искате да снимам, защото не знам още на какви игри ще снимам. Аз сега ще изгледам клипа и ще видя как се е получил клипа, ако не да го изтрия и да почна нов. Тогава, добре, този клип ще е 5 минути, най-дългия ми клип. Аз сега ще чакам малко и ще направя да се качи този клип, ще направя 5 клип и ще снимам къщата. Аз
Също забравих да кажа на 19.0, не знам, 08 ще съм канен на рожден ден на една приятелка. Главно ще си взема таблета и ще снимам. Ще кача този клип там от тортата и от не знам какво. Добре, той вече стана 5 минути. Айде ще му направим 5 минути, 6 минути. Сега аз ще си купа GTA 5 за Xbox. GTA 5 ще си купа Need for Speed и ще си купа FIFA, не знам коя FIFA. И ако се чудите какво е FIFA 17, не знам коя ще купа, тя е игра, дет играете мачове, който се чуди малко, не кой знае колко готина. Опа, май пак заваля. О да, пак заваля. Незнайно защо, ако виждате навънка вали, пишете в коментарите. Също, оплетох се в пердето. Опа, забравих. Затворил съм го. Пишете в коментарите, аз съм в град Пирдол. Ако сте на английски някакви, аз ще правя чаленджи, ще играем на игри. Ще правя много неща. И добре. И ще е 7 минути клипа. И добре, това ще е от целия клип. Ще се видим целия клип. Ще се видим в следващия клип. Чао!